уважаеми народни представители, тъй като има десетки по-важни точки от дневния ред, и които са, наистина са важни, защото са влезли в този дневен ред, седмична програма на Народното събрание от 7 до 9 декември 2022 година, аз искам да предложа точка 9 да стане точка номер 1. Точка 9 е първо гласуване на Законопроект за изменение и допълнение на Закона за водите. Вносители Костадин Костадинов и група народни представители. Благодаря ви, господин Гьоков. На 3.11.2022 година. И ще ми разрешите още нещо да кажа. След като пренебрегнахме безплатните учебници за децата, след като пренебрегнахме редица други неща, редно е поне да включим нещо, което е от дневния ред на българското общество. Аз съм сигурен, че ако излезете навън и попитате дали това е най-важно оръжието за Украина, може би само привърженици на Демократична България ще разкъсват ризи и ще казват колко важно е. И никой друг няма да се съгласи с това. Така че малко по-разумно апел и към народните представители. Малко по-разумно да подхождаме към проблемите на българския народ, а не към проблемите на тия, които ни пренебрегват за Европа, за Шенген и за всичко останало, като ни правят някаква втора ръка европейци, а ние в същото време бягаме да се доказваме, че колко сме велики, колко сме привърженици и сме първи как се казваше на български, по-свети от папата. Благодаря. Благодаря, господин Гьоков. Чухме мотивите ви по Закона за водите.